Казвам се Моника Манолова, на 18 години съм от София. Ученичка съм в немска езикова гимназия, 12 клас. Може да звучи малко нескромно, но съм готин човек. Забавна. Обичам да излизам, да се забавлявам с приятели. Разбира се, наблягам и на ученето. Освен това съм и отговорна, амбициозна, усмихната, позитивна. Това, което искам да работя като първа професия, искам да стана стюардеса. А това ми е една много, много силна мечта. Мечтая си да обиколя света, да видя нови места, интересни, вълнуващи, да имам приключения. Никога не съм се явявала на други конкурси, не съм участвала. Тук съм, защото конкурсът ми в България за мен е едно предизвикателство. Това всъщност е начина аз да се докажа като човек и като млада и отговорна, зряла личност. Победата не е най-важна за мен, а самото участие.